Здравейте, аз съм Радо. Аз съм Иво. И ще правим конференция. Ще се казва HackConf, двудневна конференция. Ще се проведе на 19 и 20 септември в НДК, тук в София. Като идеята на конференцията е да съберем всички от IT екосистемата в България, заедно с всички учещи се, искащи да станат програмисти от София и извън София, тук в НДК. И да направим една двудневна, много мотивираща конференция, да зададем посока и хората след това да си тръгнат много надъхани с идея какво искат да правят и как се развиват. Искаме да обхванеме цялата обвивка на IT-индустрията, така че да има за всеки го по нещо. Програмиране, QA, сървърна администрация, ще има различни джаджи, Internet of Things, ще си говорим за математика, алгоритми, как да учим, ще засегнем и предприемаческата сцена, маркетинг, стартъпи, всичко. Ще бъде наистина много интересно, като входът за конференцията ще бъде свободен. Ще трябва, разбира се, да се регистрирате на hackconf.bg. За повече информация може да погледнете и на Facebook страница на Hack България, facebook.com/hackbulgaria. И ще ви чакаме 19 и 20 септември, ще бъде наистина интересно.